Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на петък с Зарко! Днес ще играем на Монополи. Заедно. Нека започваме. Добре, честна игра. Благодаря, аз съм победителя. Да, добре. Ние играем много често Монополи. Преди една година. Не е вярно. Играем... Как отскоро? Виж тук пише 04-03. Кога купихме играта? Да. Иначе преди това ходихме на тия в, кажу го, в моловете, дето ги има за дигиталните. Да, и харчихме като луди. Да, и зато и решихме... Да инвестираме. Да. Къде ще стои това нещо? Банката е при мен. Добре, отдолу. Взимаме и слагаме именно тези въпросчета. Да, искам да питам, ма тия въпросчета, Любов, не са всичките въпросчета. Искам да попитам, дали имате желание да се съберем някой път и да направим масово играене на Монополи? Да, човек, това ще бъде брутално. Да. Ние сме единствените ютубери, които не искаме да правим, нали... Фен срещи, не искаме да играем просто на Монополи с вас. Да, okay? То ще не направим. Каква фигурка си избираш? Динозавър на място. Аз съм Пат. Кинтите. Ще ги държим, къде? Аз си ги крия от теб. Мале, по-гето сетък не съм виждал вътре. Ма сега трябва да видим кой ще е първи. Бе, извинявай, ма с две шестици няма шанс да ме бидеш. Близо беше. Така, аз съм първа, получавам ли 200? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, чего ще сме? Ай, само посещение за хора. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Купувам. Стига, бе. На. Колко е? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, купувам. Колко струва? 230. Хе-хе, това е снимки. Искам да ви кажа, че ние по някоя време толкова ще се озлобим. 180. Наистина ли? Мале, само гледай. По едно време толкова ще се озлобим, защото приемаме много на сериозно тази игра. Не е вярно. 4. 1, 2, 3, 4. Купувам. Посещение си. Ама ни го приема 1, 2, 3, 4. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ами! Тя и ти не са яки между другото. Тая улица не е. Купувам. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Банка. Давай. Аз ли ти вали? Да. Придвижи се до старт, получаваш 200. Ти шегуваш ли се с мен? Така. Аз още не съм си подредила банката. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На търк. Между другото на търк играем така, че... Да загуби другия. Да. Аз започвам от 200. 210. 220. 260. 270. Твое. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Слушай, твое. На търк. Твое, ти си го купил. Какъв търк. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Шанс! Нека да видим какъв. Излезе безплатно за твое. О, супер! Таман! За пъти. Рано или късно да прави. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yes! Купувам! Моите гари! Той ги обожава ти. Гарите ми! Смотани гари! 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И печеля 200. Да. Това не трябва да се пропуска. Глупа за висока скорост. Чуй, да бе. Плащаш 15.
Няма шанс. Пак ли бе? Кога започна играта, кога трябва да плащам? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, купон. На търк. Последно. Купон на търк. 200. 210. 250. 253 последно. 260. Хвали. Ще ми го искаш после. Аз не бе. Колко е това? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пиротска. Аз я имам. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Купувам. Лошно? Не, да. Примерно купувам с това. Благодаря, че смеял. Заповядай. Благодаря ви, благодаря ви. Заповядай. Благодаря ви, благодаря ви. Желавам ви да загубите. Чай, е пак съм аз, с пожички. 4. 1, 2, 3, 4. Шанс! Придвижи се до следващата обществена услуга. Ако не е притежавана от никого, можеш да я купиш от банката. Ако е притежавана, хвърли зара и плати на собственика 10 пъти сумата точките показани. А пише ли, че получавам 200 или не пише? Не пише. Значи получавам. Сигурен ли си? Да. Да, знам да купя или да не купя. Ти си богаташ. Ами... на търк. 80. 81. 90. Какво е? Супер, надолу вяра го взехме. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Какво искаш да направя? А, нещо. Какво хубаво място, тете, пише. Извинете ли? Купола. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дължиш ми 18. 18 да ти дължа, батко? Ще ти дам най-пе. Мале! Банк. Дължиш 100. Човек, няма как. Наследил си! Наследил си 100. Колко е? 2. Ох, пак ти ще пигава. Мира търк! Айде. 100. 150. 160. 170. И 80. 90. 91. 90. 200. Твоя. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Получавам 200! Уу! Бебе, ти си. Имаш 3 опита. Плащам си. Плащаш 30. Плаща 50 мисля, че виж. 30? Чакай. Okay, 30. Чакай да видя! Не, 30 казвам. 50. Обаче сега ще ме виждаш за 30. Не. Защото бях добра душа. Заповядай. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дължиш ми 14. Е, сега ще ти пърна на 9. Ало, един. Купувам. Ти голям дали аз направя там. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това е това шанс? Кажи. Отиди директно в затвора. Дори да преминеш през старт, не получаваш 5. Да, да, да. Оставаш ли? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
банката. Получаваш оценка за улични ремонти. Плати 40 за всяка къща и 115 за всеки хотел. Да, карта добре, няма. Че мина, човек. Добре, че няма. Добре, че мина да карта. Ти си. Плащаш ли си? Не ми плащам. И всички ти пари отидоха за това, за това. Е, на безплатния паркинг имаме ли? Не. Защо? Не играем така? Не. И аз ти как ги делаш тук? Сега ще съм милионер вече. Е, ти каза да отделям за всеки, за всяко квадрат, че сме купили, то не се играе така. Не. Добре. Нищо да е. Не, разбира се, че нищо. Ако беше ти там, ще да ми се дигне поне. Пет. Осем, два. Три. Ай, мое, дължиш ми 50. Две. Шанс. Ех, това шанс. Придвижи се до следващата гара. Ако не е прекажавана от никого, може да я купиш в банката. Пак. 11. Пак ли шанс? Какво правиш днеска? Направи генерален ремонт. Ох, вречем на тази карта. Ремонт. Всяка къща 25, за всеки хотел 100. Мале. Да. Колко пъти съм е изтегла така? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Човек, какво се случва? Не знам. Учебна такса, плащаш 50. Науч. 8. Дай ми 200, ако обичаш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а, не ми дай. Ще си до най-близката гара, ако не е притежавана. Плати на собственика двоен найем. Само на тази гара, не че имаш две. Не, не че имаш не. Две. Човек, само за гарата. Ама, добре, това е логиката тогава на 4. Защото... Да има 200 да ми се плаща на мен. Защото явно... Не е явно. Човек... Виж ко? Ама днеска се затворя един път. Няма ма прецакаш втори път. Слушай, само си си седна. Това е карта, която е само за тази гара. Той е на NPC и си ходиш. Ей, махай се. Ще дам на идеалната кабина. Пет. Но, две, три, четири, пет. Банка! Човек, какво става, е? Плащаш 50 за доктора ти. Да, защото ме поболя. Едно, две, Сашко. 10! 9, 8, 9, 10. Платете 100! Човек, стига е! Имаш ли пари? Де е зяпа? Имам пари. Майко ми! Аз се имам дърви, Джо. Ти се молиш буквално. Да минеш през началото. Аз съм... Аз бързам да начавам към началото. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5. Ще си убърхил, 20. Айде, къде си ти малко? Мале! Оборот, 5. Не. 1, 2, 3, 4, 5. 200. Чакай. На търк. 30. 31. Твое. Мале! Сериозно ли? Не бе, 32. Твое. Е, добре, виж, направих ти... Добре, взимам го за 31 тогава.
Не, аз го взем за 33. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пак банка! На страховка живота стигна да бъдеш получаваш 100. Само 100? Да. 6. 7. Но, о боже мой. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук ме имам 2 пъти. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ааа, yes! Найем 4. Фалира! Дай ми 4. Чакай, ето нямам точно. Еми? Върни ми едно. Чакай. Нямам да ти върна. Длъжник си ми. Ти си. Това, че ти нямаш да си платиш, не е моят проблем. Ти си. Много се. Не си ти. Копай. А, 9. Няма в 3 лъжки. Имаш ли го? Ами... Купа. Сега. Моля те. Моля? На търк. Къв търк? Колко стъпи? Къв търк, момиче? 200 ли? 200 ли? Аз правя. Ако искаш между другото, може да направим някаква сделка. Само казвам. Мое. 7. Сигурно си да. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Нямаш толкова пари. Ай, момиче! Три карички, бъдо! Ще се повозиш ти пак гадната калина. Аре, човек, не мога да взема това нещо, бе. Ще ми помогнеш, не мога да взема. Чакай, бе! Ай, извинявай. Кой на търк ти ми видиш? Може едно жълт. Ай, вземи го. После не мога да взема аз тук. На търк. Давай, не, да. 200. И 10. И 20. Да, е шко. Аз нямам много с пари. Но, не. 4, 6, 7. 8, 9. Ти ще гуваш ли са, че... Ти трябва да плащаш обаче. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На търк. 150. 160. 170. Стига на лича, бе! 190. 200. 300. Твое. Не, чакай, 230. Няма такива, твое! Мале! Не знам, що съм върха. Еми, аз не знам, че ще облъка. Пак съм аз. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Взимам си 200. И я купувам. Абе, разумай си гаричката. Не, малка гаричка, захарна фабрика. Боже го. Кой го казва? Колко е го казва, момиче, аз имам 3 гари. Аз 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мое, аз съм пак. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дължиш ми. 14. 14? Имаш ли този? Не. А стига ли на бе? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кое? 3. 1, 2, 3. Така. Дължиш ми 18. Яда, яда, яда. Нещо не тя дава. Ми да, ама нямам второ едно, така че ето, така ли не че ми дължиш? Да, не ти дължавам. Ай. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Така, 16. 16. Еми, ето ти 15 и ти дължа едно. Сега си ми дължник. Ти си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Трябва, аз много неща имам. 24. Да, няма. Нямам. Сори. Бъдеш на 2 лева вече. Да го запомниш това. Помня. Ще ти дам 2 лева. 4. Кредит ли ще ти? 2, 3, 4. 4. Абе, знаеш какво, аз предлагам една сделка. Тук... Аз предлагам една сделка. Предлагам ти оранжевото за червените. За червените? Да. Нямаш. И отгоре е... 300. Не, няма как да ти дам 300. Човек, няма как, при положение, че аз съм платила. Няма значение колко си платила. 500. Ще останеш човек. Не. И той ти ще имаш. Ако къде ми е микта? Аз тук това трябваше да го имам, защо не съм го дала? Нямаш ли? Имах! Аз го купих! Купих го! За 80! Дай ми го! Сега съм гледах! Дай ми го, бе! Не си, човек! Бе, как лъжи! Маля, но после ако разведа, че ме лъжиш. Как ще лъжа? Мивката къде? Предлагам ти това за тези двете. Така ще можеш ти да строиш хотели. Или, айде! И ти! И аз кушам! Тогава аз ще дам червеното, аз взимам оранжевите по-ефтините. Така, имаме ли сделка? Не. Предлагам ти друго нещо. Какво? Да ми дадеш оранжевото, аз ще ти дам гара и 100 отгоре. 250 отгоре. Не. 7, 8. Колко манги ще те наръжим? Так. Добре. 250. 251. 260. 260? Да. Кое? Значи миката за мина 75 и другото е 75, т.е. 150 да ти обясня. Дай да видя, че ги затоковаш. Ето, бръдам се. Добре. Енка. И колко трябваше да дам? 260? Да. Аз съм. Моля! Скоро моля! Нарочно ли? Абе, лъжля! Да? Лъжля! Но наистина. Ти искаш ли да си го вземеш или въобще не? 1, 2, 3, 4. Дай ми 200 и ми дай това. Много отворен стан. Казвай. На търк. 30. 31. 32. Какво е? Е, сега почваме да стоя хотели. Аз ще стоя. Къде? Минал лайнинста. Искам... Една къща 50. Искам 4 къщи. Просто не разбираш от маркетинга. Предлагам ти, преди следващия ми ход, защото следващия ми ход може да е доста фатален за тебе. Предлагам ти още веднъж тази офертичка. Не, отказвам. И ще фърля цар освободител за теб. Шофърлиш. Към сделката. Виж, вече съм се набутал, нямам пари, набутал съм с тия къщи. Искаш ли сет или не? Така. Сега ще предложа аз. Мога да ти предложа гарата. Да. Която е 200. Кво? Така. И... 250 гове. За? Оранжа. Не. Човек, той е... Дори това, което ти предложих, не е себестойно. Човек, правим сет за сет. Наравно сме. Не, не сме наравно. Наравно сме. Как ще сме наравно, като аз съм платила 100 пъти повече от теб и съм се набутала? Къде ми е логиката на мен да го дам? Добре, добре. Нямаме сделка. Окей. Ма правиш се на пълен шут. Не. Ти ще после ще съжаляваш за тези твои думи. Ще съжаляваш. 1, 2, 3, 4. Мо! А, това е. 25. Аз предпочитам да остана без сет, но толкова ниско няма да падна. Ето бе. Тихо бе. 4. 1, 2, 3, 4. Купувам. Индипендент. И, драги ми сме хурковци, аз направих сет. Затова... Почвам да строя. 150 ми е една къща. 150 е... Това е на жълти стинки ги даваш, така?
Няма значение, нали пак са пари. Но, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мое. И по тикетно. Но мое. 3. 1, 2, 3. Ааа, ти ще гоши се, човек! Що? Защото сега няма как ти да паднеш на моите. Кои са твоите? 10. Кои са твоите? Това? Войняната ли? Чакай да те обрече, че ти не можеш да обрече. Мога. Добре. Организирай екскурзията до захарна фабрика. Ако минеш през там, получаваш 200. Мале, как ти мина килевата къща. Леле, майко! Айде, имаш късмет. И трябва да ти дам сега на тебе, защото това е твоята. А не захарната е твоя. А, да. 25. Имаш карта за излизане. И какво да направя? Може да излизаш. Да, излизам. Ти така не ще излизнеш. Да, много тъпо. И потикираме, няма. Пак съм. 3. 1, 2, 3. Андага! Сто! Сам? Айде, нямам търпение, тия думи после ми ги казваш пак. Ипотекира. Добре, чакай. Ще ти дам, без да ипотекираш. Колко е ипотекирано? 110? 100 ли? Да. Ще ти дам 150 за нея. Искаш ли ми дадеш оранжевото ти за нея? Не съм идиот. Ако искаш, ще направим следното. Оная сделка от 30 минути ти я предлагам отново. Искаш ли я или не? Не. Добре, ще ти дам 100 лева отгоре. Не, къде ми се достойността да ти дам 200? Човек, ще имаш цялата линия! Ти имаш по едно тъпо нещо, за какво ми е на мене? Ще дам едно от двете, синьото и Орлов мост, защото ти имаш зелено. Искаш ли го или не? Чакай да преговоря. Даваш ми примерно. Да, но ти неофит руски. Добре. Да. С синьото. Да. И Орлов мост, да. И ти ми даваш и гарата обаче. Не, не време да помисли. Чакай малко. Наистина, махни си ръката, трябва да помисля. И отделно няма ми плащаш тия 100. Обещавам, няма ми плащаш тия 100. Добре, без да ти плащам 100. Да. Ти давам гарата и червените. Така. Ти ми даваш оранжевото, синьото и зеленото. Миличка. Хора, не се чудете защо си давам червените. Имам си стратегия, спокойно. Каква стратегия няма? Имам всички гари. Значи, от тук контролирам аз. Сега. Тук той е лукс. Са чудесни да ми събавя. Трябва. Колко ме е една къщичка тук? Стойте се. Къде си ти? А, ти приближаваш. Ипотекирам площад. Патриархите ми. Я да видя на колко. 175. И взимам две къщи. Две къщи, миличка. Демек, 150 ли? 30. Да. Благодаря ти. 6. Отнеми малко време. 3, 4, 5, 6. Така, дължиш ми 10. Да, знаеш, че помня още ние два ли. Чакай, сега ще ги върна. Не, спокойно, аз сега съм да съм длъжник. Първо ще играя, преди да дойде твоя път, искам да помисля малко. Чу ли? Да. Мисли с колко ти искаш. 6. И за мен си. 2, 3, 4, 5. 6. Така. 36. Така беше тази физина, един че са нищо повезда. Да. Ти от толкова много къщи, аз целих точно. Може ти не се притеснявай. 36, заповядай. И си купувам къща. Где пари? Не се го разбирам. На... Не офис. 8. Е, ти ще върши с мен. Между другото го предвидих. Ама да направо. Наистина. 80.
Свършват паричките! Свършват паричките! Сега аз ти държа 2 лева. Спокойно, ще има лихва. Мале, ти ще планираш там, но постъпиш на още нещо. Надявам се да не си. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Ох, малки числа, малки числа, малки. 10. Чуй на първа сърцето ми. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ох, добре. 48. Колко е една къща тук? Отворим чакалното. 5. Ето, махаме двете лъжи. А, чакайте, трябва да са по-равно. Да. Отворим чакалното. Значи 50 и си ти взимам. Кака 40? И 8. А, да. И ти ми дължеш 2. 12! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Мислиш, че дойш кой ще кажа тук? Ти ме не си надава. Ми, ми. Много се надава. Че някой ще го посети. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Хайде, фаляй. Просто ти пиши бан. Дъжд от пари, това ще го играем. Не. Няма смисъл, това е буквално, трябва да вземем всички пари в банката и да ги хвърляме. Един път го играхме и аз се плакома, награбих всичко и... Не, тя си ги хвърли пред себе си и си ги взе. И после познайте кой е печели. Не, това наистина няма да го играем. Получаваш 150. Заемът за сградата е парите. Мале, така, преди да продължиш, купувам. Така. Купувам две къщи по 100. Оп. Оп. Така, 200. Още купувам. Една къща от 150. Да ти е хубаво. И това е. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не! Да. Чуе! Не бе, това е положението. Колко се радостно. Много тъпо! Колко се радостно. Мале, чакай да ти вземам салфетки. Еми затваря моречка. 50. И го и потикива моречка. 60. Общо? Да, за те. Това е смешно. Тъмно ще ти стигнат парите. Не е смешно. Така и остава 10 за теб. Колко дара? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Моя си. 10. Дай ми 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това никой го е купил, нали? Да. Ето ти 200. 60. Ми 61. Не може да ви потикира, може да. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yes! Yes! Oh! Така, само, извиня. 90. Дай! Дай! Чакай малко. Дай! Потикира. Я зачешиш, да не зачешиш. 90 миличка. Имам една много хубава гара и тук горна баня, ако искаш може после да се придвижиш на там. Това 200, ама си заслужава, повярвай ме, благодаря ти. Няма какво да гледаш, айде играй. Няма с какво да купуваш. 6. Чакай, това е твое? А, да. Малей, забравям. 12. Нямаше ли да имам? 12! Wow! 1, 2, 3, чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10, 10. Yes! Милионерче, не се подигравайте! Давай! О, тигре, тигре, имаш ли пари?
Тебе, аз ти казах да отидеш на Горна баня, ама ти баня отиди на там централна, ама не успя да спиштиш кинти. Хареса ли? Не съм ти искала мнението. Хареса ли ти в моята гарич? Не съм ти искала мнението. Кой вагон използва? 69? Не, не, не. Пак съм. Имам още една гаричка. 9. Разплача. Аз просто не си взимам парите. Ще се разплача. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Само секунда, защото аз съм малко по... Как да го кажа? Бавен. По... Заможен. Добре, слушам. Не съм от така, просто людето. Чудо са какво направят всички с тия пари. А, те май имаш някаква част от твоите май, не? Да. Една къщичка. Ма аз как, че не съм от просто лидерите. Нали те? Аз си взема бекиш. Ти си взема бекиш. Виж как ме познаваш, заповядай. Кажи ми, къде да сложа в това? Кажи ми любимото ти от трите. Където кажеш, там го слагам. Кажи ми едно от трите. Айде, рай, че ми се игра да те бия вече. Ето, тук ще го сложа. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6! 7, 8, 9, 10, 11. Какво е? Капарираме. 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Днес е твой рожден ден. Получаваш по 10 от всеки играч. Честит рожден ден! Благодаря! 3. Така. 1, 2, 3. Твоя си е, нали? И почекираме, да. 3! 1, 2, 3. Ох, мина, как се радва! Мога се зарадва. 4. 1, 2, 3, 4. Ей, едно време ти имаш и оранчка, знаеш? Да. Фалира. Бай, ще стане. 6. Ай, 7. 1, 2. Кога ще фалираш? Кога ти фалираш? Коя гара е това? Чакай, коя гара? Не си на коя. А, да, аз имам и 4, т.е. 200 ми дължиш. Няма значение какво е. Чакай малко. Що е? Какво има? Какво има? Какво има? Какво ти искам файн? Ма ти много е харесаш тази гара. Втори път идваш на нея. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8! Големи цифри. 9! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Само секунда. Затвора май не мога да... Да. Ама чакай! По път за затвора не мога ли? Не, купувам. Аз съм от затвора и не мога да участвам с търга, съжалявам. 120. Аз си фърлям 3 пъти, ако не, на третия път си платя и си излезе. Аз не бързам. Аз имам гарички, имам си цял комплект тук. Имах едно време, имах оранчкалната, има вече мя. Моли ли? 3! Колко най ти дължа? А, не! Ти го и потекива. 5. No. А, ти си затвора, чакай! А, да. Окей! 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой, човек, ти си най-голяма късмет, иначе ще така. Аз не исках от лиската водя. Избрах се президент на света. На съвета, не мога чета. Плати. Плати на всеки играч по 50. Я да видя, не мога ти вярвам. Какво правиш там? Много голи черни карти, че така отразява се всичко.
Ме аз така ще трябва да излязвам. Надявам се този път да са... Не, ако не, ако не точен брой, трябва да платиш 50. И... 1, 2, 3, 4, 5. Сега купувам... Какъв е шансът са падни? 2. О, това е по-плаща. Нищо няма по-плаща. Какъв е шансът? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. А, пак съм аз. Първи опит, не успеш. Е, да, да. 7. Придвижи се до Алабин. Ако преминеш през тар, получаваш 200. Тенка, тенка, тенка. И ми дължиш 10. Искаш ли ти донеса храна за това? Не. Ещо, искаш ли ти донеса? Втори опит не успеш. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Толкова ще стане. 80. 80? Да. И нямам 5 лея, че ще. Офит, стой. Иска, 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 иска. Придвижи се до стар. И купувам, купувам, че всичко изкупувам. Една къща. Две къщи. Три къщи. А! Колко съм глупа. 5 къщи. Дай ми едно 50, извинявай, за кое? 4. Айде давай, защото имаш да плащаш ти сега. Мани, 50. Аз си плащам данъците, честен гражданин. Честен гражданин, затворен. Дали ще е хубаво или лошо? Я ми кажи. Не ми философствуй, давай. Излез безплатно от затвора. Беше давно по-рано! Колко е? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това не е ли твоя? Да, по-текирам. 5! 1, 2, 3, 4, 5. Чуй! Не! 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 Това не е легално! Това не е легално! Хайде те глим! Кажи се назад, три поле. И ти имаш шанс да се падна на твоето. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отиди на някоя гара! Отиди на... Ти е смъртна! Колко е? 4, 1, 2, 3, 4. Няма начин, бей! Али-ли-ли-ли-ли! Айде кажи колко. Колко? Преброя, че не виждам. Колко са? Давай! Колко са? 700. 700? Искаш ли да направим едно нещо? Колко пари имаш? 146. Така, ще ми дадеш 300. И ще ми дадеш всичките ти зелени. Ти 3 зелени ли имаш? Да. 3 зелени? А, тогава не ми пука. Давай. Виж, имаш тук някакви много хубави къщи. Защо не махнеш? А тук колко е една къща? Ми, твоето е 150 делено на 2, 75. Половината от цената, която си дал за построяването. Сигурен ли? Да. 75. Да. А ти имаш колко беше? Махни. Аз няма се откажа. Между другото, искам да ви кажа, Иван, докато събира парите, че скоро отварят залите, така че тези от вас, които искат, може да си купите от Jim Beam всякакви добавки, нови дрехи или от каквото имате нужда за това да започнете отново във фитнеса. Има много биопродукти, които също така ви окуражавам да пробвате, така че ако искате, може да си поръчате от сайта на Jim Beam всичко с 5% отстъпка с моя код RAF5. Хайде да поговяваме. А, благодаря. Аз съм прак. 7. Това не за мен. Да се почина. 4. 1, 2, 3, 4. Аз дали ще имам пари, бе? 32. Аз нямам толкова древни. Аз
Нали знаеш, че може да се завърти играта така? Да, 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 да. В началото слушахме кой ще бие. 6. Я дай две еднакви. 50 плащаш. А, не. Добре, бе. Дали ще бива или не? Върнат данък за собственост. Получаваш 20. Ве! Ве, човек! Направо! Ти казвам, че се връщам в играта. С пълна сила! Колко е? 5. No, 5. Мам. Thank you. Само секунда. Пувам. Прибавай. Прибавай. Оооо! 5. Та ми е харесва. Всъщност, реално сега ти си платил за още един хотел. Добре, а ти ми даде 3, ето ги. Да. Тоест... Просто ми върни общо 6 къщи. Аха, давай. Рисуват. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5. Търк. 10. 21. 50. Твое! Гени, гени. Ето. И потикирам. Дай ми 150. И за какво го направи това? За спечеля 100. Вай. 5. 3. 4. Тебе, 3 пъти стъпваш на тази игра. 3 пъти. Колко? Много ти хареса. Ще направя стъпка. 190. Много си щедър. Благодаря ти. Знам какво е. В началото на играта помня какво е да имаш проблеми с... Мога? Мога. Що се е унила, бе? Какво има? Ти. Няма да го играеш така тъжна. Сега хората тук ще се мислят, че аз съм лоша. Давай ти си. На търк. Да, не. 150. 220. Твой. Супер. Ипотекираш ли? Да. Задръж си 220. Значи трябва да дам 10. Да дам 20. Да. И знаеш кой е? Оф, пак ли ще строиш? 10. 7. Ей, това е хубаво. 7. Това е твоето. 20. Няма да ги взимам, строя. Къде бе? Къде бе? По колко една къща там? 100. Ти имаш... Аха, окей. Това беше много гениален ход. Докато аз съм затворя, ти строиш. Има лой. Днес не имаш стратегия. 3. 1, 2, 3. Супер. Колко? Колко? 1, 2, 3. А, е, не я плащам. Мале, ти какво си. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Езе! 80. Мале, ма да наред супер настроение си. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 10. Това път без? Не ми маха. Много хубави гад, не? Харесват ли така да направи? Сега, от ипотекирам. 193 и 220. 420 гадна. Колко една къща? 200. 200 ли? Да. Супер. А, благодаря. 5. Имам отворени нови къщи, ако искаш, мати ще ги... О,
8. Продължаваш се. Супер. Получаваш 25 такси. 5, 6, 2. И получавам 200. Всъщност си слава. Не купуваш къща пак? 2 къщи. Ау, 2! Аз се отказвам лесно. Е, съм когато си нахваса на 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. 100. Айде бе, богаташ, чето тук какво купи? Ти маха ли къщичка? Ще я маха, какво е така? Споредно. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, колко? 7. Хе-хе-хе, защо си мълчиш, бе? 2, 3. Получаваш 100 ваканционен фонд. Къщичко. Не, те ти казват да дойдеш да прекараш ваканцията тук, да. Бе, може ли една... едно хотелче? Хайде. 3. Давай, ела. 1, 2, 3. 1050. Аз пък не се предавам. Тук колко съм? 200. Общо 200. То. 200, 300, 400. 500. На половината си почти. 519, имаме ли сделка? Каква сделка? Да ти платя 519. Не останало, от как ще му платиш? В натура. Еми хора, надявам се да ви е харесало видеото. Чакай, не продължавай! Продължавай, че аз стъпих, бе! Не! Дори не може да си платиш! Мога да ти продам всичките ми декапарирани, спокойно! Аз не ги искам. Играта да първа започва! Аз не ги искам, помни! Не! Не благодаря. Ако ме харесва... Искам всичко, искам да почнем от начало. Наистина искам да почнем от начало. Не бях играла от доста време, затова се случи така. Ага. Ако ме харесва видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Ще съм изключително благодарен, ако ми помогнете да стигнем до 100 000 абонати. Вижте канала и на Йоана. И до следващия петък. Чао! Peace!